правихме проверка на избирателен принцип на няколко продукта от със състав пчелен мед. Основно беше от български производител. Нямаше несъответствие в етикетировката, маркиране, срок на годност, произход България. И последствие беше направена проверка на търговските документи, които придружават продуктите при доставка в хипермаркет. Нямаше несъответствие, има пълно съответствие между партиден номер, срок на годност, производител. Ако има разминаване или продукт, който е неправилно етикетиран, т.е. вместо в състава му да бъде изписано само една единствена съставка и тя пчелен мед, нищо друго, продуктите предстоят да бъдат поставени под забрана. Слаг за забрана, издава се следващ документ, протокол за отговорно пазене, с което продуктът се спира от реализация. Бех си взела една глюкоза, нищо общо с глюкоза, което би трябвало да бъде. Мед не съм си взимала тук, тъй че не мога да ви кажа. Защо? Не вярвам, честно, че е натурален на 100%. Не вярвам, това е цялата истина.